имало едно време един барабанчик, който се връщал от война. Той бил беден, нямал нищо освен своя барабан. Но все пак бил доволен, защото от много години не се бил връщал у дома си. Отдалеч се чувал как бие своя барабан. Тарарам там там, тарарам там там. Дълго вървял той и най-накрая срещнал една бабичка. Хей, войниче, ще ми дадеш ли една паличка? Да ти дам и 10, бабичко, но нямам нито една. Сигурен ли си? Цяла сутрин търсих по джобовете си и нищо не намерих. Я пак погледни, потърси по-хубаво. В джобовете ли? Добре, ще потърся, само за да ти направя удоволствие. Но ще видиш, че... Ха! Какво е това? Паличка, видя ли, че имаш? Честна дума, не знаех. Наистина чудесно. Вземи я, давам ти я от сърце. Ти сигурно имаш повече нужда от нея. Благодаря ти, войниче. И аз ще ти дам нещо в замяна. Наистина ли? Само че аз не искам нищо. Аз ще ти подаря едно вълшебство. Всеки път, щом удариш барабана си, всички ще започват да танцуват. Благодаря ти, бабо. Това е вълшебство и половина. Чакай, чакай, това не е всичко. Ще танцуват и няма да могат да спрат, докато ти не престанеш да биеш барабана. Прекрасно. Още не знае какво ще правя с това вълшебство, но чувствам, че ще ми бъде полезно. Ще ти бъде и още как? С Богом, войниче. С Богом, бабичко. И войничето потегляло отново към дома си. Вървяло, вървяло и изведнъж от гората изкочили трима разбойници. Кисията или живота? Моля, заповядайте. Може да вземете кисията ми. Но ви предупреждавам, че е празна. Горе ръцете или ще умреш? Подчинявам се, господа разбойници, подчинявам се. Къде държиш парите си? Мога да ги държа и по чапката си. Разбойниците погледнали по чапката му, нищо не намерили. Мога да ги държа и в ухото си. Погледнали в ухото му, пак нищо. Казвам ви, че бих ги държал и на върха на носа си, стига да ги имах. Разбойниците гледали, търсили, ровили в дрехите на войничето, но разбира се, не намерили пукната пара. Ти наистина си бил бедняк, казва главатарят им. Тогава ще ти вземем барабана, за да си подумкаме малко. Вземете го, въздъхнало войничето. Мъчно ми е, че ще трябва да се разделя с него. От толкова години сме заедно. Но щом го искате, искаме го. Ще ми позволите ли само да го ударя няколко пъти, преди да ми го вземете? Так му ще ви покажа как се бие. Добре, покажи ни. Сега ще ви покажа, казало войничето. А вие, тарам-там-там, тарам-там-там, вие ще потанцувате. Как се разтанцували тримата разбойници, като три мечока на панаир. В началото им било весело, смеяли се, шегували се. Хайде, барабанчик, почвай валса! Сега полката, барабанчик! Подхващай мазурката! Но скоро започнали да се задъхват. Опитвали се да спрат, но не успели. Били страшно уморени, вило им се свят, а вълшебството на барабана ги карало да танцуват, да танцуват и пак да танцуват. Стига! Играйте! Помощ! Играйте! Милост! Играйте! Прости ни! Мога ли да си взема вече барабана? Вземи си го, вземи си го! Не ни трябват магиосничества. Ще ме оставите ли на мира? Ще направим каквото поискаш, само престани да биеш барабана. Но барабанчикът, понеже бил предпазлив, престанал едва когато ги видял да се просват на земята без сили и без дъх. Така няма да може да ме преследвате. И си плюл на петите. От време на време, за всеки случай, удрял по няколко пъти барабана. И веднага всичко живо започвало да танцува. Зайците в дубките си, белките по клоните, дори и кокомявките в гнездата си, събудени посред бял ден. Така смелият барабанчик вървял, тичал и се приближавал към дома си.